Така, Бай Добри току-що най-тържествено заяви, че... Точно така, заяви, с ръка на сърцето. Юни месец, на втората си заплата, ще отиде с Дидо, ако трябва само двамата ще ходим. Това съм аз. Точно това е той. Ако трябва само двамата ще ходим в рок-н-рола и ще се омажем от пиене за моя сметка. Ще пиеме кани. Oh. Ако на хепи аур, не на хепи аур, ще пиеме кани. Значи две кани на човек. А, не. Каза хепи аур. Това е хепи аура. Братле, все едно, смисъл, една кана е макса. Имам го видео материал. Ти го имаш, ама ти в момента го имаш на видео. Една кана е макса, който може да приеме човек. Ти сега няма ни даваш ограничение. Добре, нямам му даваш. А защо чак юни месец? На колко време? Ще ми на 3 месеца ни плащат. На 3 месеца ни плащат. А след Германия няма дим. О, това е една за мали. След Германия няма дим. Значи за 3 месеца пие некому става. Значи 5 кани. На човек. Добре. Кой колкото може да... който припадне първи губи. Точно така, точно така. Добре, имаме го записано. Точно. Един печатък може, обещано. Бай Добри си е въпрувал. Обещано. Обещано, да. Друго имаш ли да обещаш? Ами, не. Цъкам квадратчето. Цъкай. Ах!